Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите ето такава панделка. Тази панделка може да я сложите на рокля, на някоя блуза или на косата, но на косата не седи хубаво, защото тя става малко по-голяма. Ето какви са нужните материали за изработването на тази панделка. Тя се прави много лесно и много бързо. Просто ви трябват една лента и една мрежичка от федербал. Тия мрежички не е задължително да са от федербал, продават ги и в различни цветове. Моята е черна, а панделката ми е бяла. Решила съм да използвам тия цветове, защото тези два цвята много си ходят, пък и те ходят на всяка наша дреха. Бяла, черна, розова, червена, на всякаква. Взимам мрежичката, опъвам я и я сгъвам на две. След като я сгъна, пак малко опъвам, за да се получи добре. И отново така. И отново сгъвам на две. След като я сгъна на две, фащам от средата и се получава едно раздърпано нещо, грубо казано. Но опъвам краищата, ето тия краища, за да придобие формата на панделка. Ето така се получава. Тук има и стърчащи, които са от единия край на самата мрежичка. Тях не е проблем, тях можем да ги вкараме ето вътре в това. Още малко разгъваме тия краища, за да се получи добре формата на панделка. Ето малко и сгъваме насам. И какво става? Ето една панделка. След това, как да я задържим така? Може по много начини. Но аз съм избрала да сложа тази лента. Слагам я там, откъдето съм хванала самата мрежичка и вече панделка, можем да кажем. Слагам лентата там. Слагам ето така. Виждате. Тия да стърчат надолу. И така. Тук един път мятам едната част на лентичката от тази страна и след това тази лентичка и тази част от тази страна. Ето, вижте. След това слагам една безопасна игла. След като я сложа, оставям я там. Пак разгъвам добре краищата на панделката, за да се получи хубава панделка, за да наистина заприлича. Отново така правя. Ако не ви хареса, много лесно може да я додвалите и пак да си я направите. Това не е проблем, защото тя се прави много бързо. И след като знаете начин на правене, няма нищо трудно. Тук аз ще го ушия.
ще го шия, за да стане, нали, за да седи без безопасна игла, защото с безопасна игла ще седи много грозно, нали, като му сложим на дрехата. И ще го зашием. Ето как може. Вземате един бял конец. Аз съм се подготвила. Затова си сложих направо бял конец на иглата. И почвам да шия. За шиенето можете да... Ако не можете да шиете, може да поискате помощ от някой, помощ от приятел, майка, ако сте по-малки и така. Ето какво се получава. Една красива, хубава пандълка. Ако тук тия стърчат, нали знаете, в краищата на всички ленти стърчат. Тях с запалка лесно можете да ги малко да ги запалите. Той няма да се личи отдалеч или по някакъв начин да махнете. Първо да изрежете, за да не стърчи много и после малко леко да изгорите по краищата. Ето така се получава една хубава пандълка. Ето така може да си я сложите някъде на роклята и където вие прецените. Довиждане, до нови срещи!